Добро утро на двама души, които са далече от политическите страсти, на една прекрасна атмосфера в Борисовата градина. Здравейте! Здравей! Точно така, да пробвам, че се чуваме. Това са Диани и Еленко. С които Асен вече бяга един път с Деян, специално миналата година. Точно така. Сега днес организирате нощен маратон. Какво е това? Да. Не, нощен вечерен е. И организираме крос в Борисовата градина, който има 3 дистанции, 2,5, 5 и 10 км, който става изцяло на територията на парка. И всъщност да, може би трябваше да започна с това, че ние сме спортен клуб и се занимаваме с това да популяризираме културата на бягането като масов спорт. И другата интересна особеност за състезанието, което правим, е, че половината от приходите, които имаме, отиват за благотворителност, за спортна терапия на деца с церебрална парализа и хронични заболявания, така че комбинираме дарителство и бягане. Между другото, вие направихте един полумаратон, ако не бъркам, на Панчарево, където ние дойдохме, видяхме ви, имаше страшно много хора, които бягаха. Там също половината от парите, вие бяхте казали, че отделяте за такава дейност. Какво стана? Дадохте ли ги тия пари? Има ли някакъв ефект от това? Да, разбира се, ние на всяко състезание, което правиме, това си е наша традиция, половината от всички събрани средства отиват за децата, за спортни мероприятия с тях. Защото те имат нужда, освен от терапия, освен от рехабилитация, имат нужда и от спорт, според нас, и е много важно те да спортуват. И това е важно всички достатъчно. Да, и не само това, ние правим други инициативи на други състезания, винаги правим такива дарителски инициативи през нашия сайт, така че... Кажете в колко часа почвате, може ли някой сега, ако ви гледа, да дойде и да се запише да участва? Стартът е точно в 4. За такъв род събития, принципно регистрациите приключват по-рано. Нашата приключи вчера и е изцяло електронна, така че днес всеки може да дойде, да присъства и да окуражава участниците, но не може да се включи в официалното класиране. Т.е. той може да бяга тях, но няма да бъде записан в официалната класация. Другото интересно е, че правиме самото събитие се извършва с електронно времеизмерване, т.е. всеки участник в състезателния номер има вграден чип, така че се подсигурява абсолютно точно време, което е стартирал и е завършил. Тоест това все пак е състезание. Извинявай, това все пак е състезание. Да, състезание. Да, състезание. Ние искаме всъщност обикновените хора да могат да се почувстват като наистинско състезание и затова сме сложили тези чипове, но връщайки се пак на твоя въпрос, аз призовавам хората да дойдат, само да погледат, защото може би ти видя в Панчарево, че настроението е страхотно и времето ще бъде страшно хубаво. Тук ще има диджей, музика, много хора и ще бъде страшно забавно според нас. Вие, понеже ще бягате вечерно време, ще изпробвате новото осветление в Борисовата градина, това да не е някаква реклама на общината. В кръга на шегата. Не, всъщност... значи сега... До сега в София можеше да се тича общо заето само сутрин. Защото вечерно време става тъмно и не е удобно за тичане. Обаче сега всъщност за много хора, които им е трудно да стават сутрин, вече могат спокойно в Борисовата градина да тичат след работа и за нас това е много важно да промотираме, че ако някой иска да спортува, вече няма извинение един вид. Добре, супер. Така, колко души ще бягат до вечера? В момента са записани, т.е. записани са около 300 човека и се надяваме повечето от тях да дойдат. За сравнение в Панчарево бяха около 150-170, така че почти двойно от Панчарево. Това е впечатляващо. Наистина пожелаваме ви успех и ние ще дойдем да ви гледаме. Дано и повече хора да дойдат да браво на вас. Агитират. Да, и на зрителите да кажем, че всеки е добре дошъл след обяд от 4 часа. Точно така. Нали така от 5 започва старта, в 4 часа елате малко по-рано даже. Добре. Окей. Мерси за това включване. Еленко и Деян.